Кой ти е най-любимия приятел? Най-любимия ми е Теди. Най-добрият ми приятел съм си аз самият. Теди ми е най-любимия приятел. Бих искал да започна този разказ като приказка. Бих искал да кажа. Имало едно време един малък принц, който живеел на планета. Малко по-голяма от него. И имал нужда от приятел. Това е едно състояние на човек, който живее сам в свой свят, в мечтите си и всъщност подсъзнателно отказва да живее в света на другите. Трудно им е да разпознават езика на тялото, емоциите. Понякога не различават гняв от страх и от щастие. Обикновените хора, ако се радват на нещо, то за аутистите то нищо не значи. Може да тръгне човек с нож към тях и детето да се втурне да го прегръща, или може да тръгне човек да го погали и детето да избяга с писъци. За един Аспергер е много трудно да му обясниш защо не трябва да каже на някой, че е грозен или че му е неприятен, или защо не трябва да отива при първия срещнат човек и да го целува и да му казва, че той му е много симпатичен. Тяхната интелигентност в повечето, че е висока или много висока, но тя не върши никаква работа. В случай, че детето има поведенчески проблеми и се държи в повечето време неадекватно. Популярното наименование на синдрома на Аспергер е малкият професор. Това значи, че той се ражда учен, знае най-добре и учи другите и не иска да прави неща, които не се чувства достатъчно способен да направи. Азбуката вече зная от началото до края. Те са като всички останали деца, само че се нуждаят от много пъти, по 100 пъти повече внимание, повече любов, повече разбиране и повече приемане. Трябваше ми доста време да разбера откъде е дошъл. Малкият принц ми задаваше много въпроси, но сякаш никога не чуваше моите. Само случайно казани думи постепенно ми разкриваха всичко. В момента правя едно морско пано. Любимото му лятно удоволствие е ходене на море, а лятото наближава. Това ще бъдат морските вълни, ще направя вятърки и едно хубаво засмяло слънце. Първите 5 години от живота на Иво ние не знаехме какво точно има при него. Трудно проходи, но затова пък преди да проговори научи буквите. А след това започна да произнася думи, четейки. Ние на почти 4 години го давахме в детска градина. Малко преди това бяхме забелязали, че говори с по-прости изречения, че не играе с децата, стои отстрани и ги наблюдава. И от време на време прави забележки, както на него са му правени забележки. Ще паднете, ще се ударите. Не си играеше. Той смяташе. Пишеше цифри, букви, правеше ги с пръстчета, с ръчички. Като дете това му беше заниманието. Например, в пясъчника всички деца правят кофички от пясък. Той рисуваше букви и цифри. В секунди свършва звукостимулацията. 8-я ден в давното детска градина го взех издран до кръв. Лицето му беше издрано, учителките казаха, че само се е издрал. От крак на крак е обикалял, е искал, търсил мама. Около 4-та му година започна да ни нарича всички не с имена, с цифри. В малко по-късен етап дори спря да говори. Искам да стана лекар. Искам да лекувам на хората с стомахчето, бъбиците. След диагностиката, както всички родители минават през периода на отричането, и аз минах през периода на отричането. Твърдеше, че няма така. Да, някакви страшни неща чета. Намирам всякакви поводи да си кажа, че моето дете всъщност не е от спектъра. Моят приятел никога не обясняваше. Може би смяташе, че съм като него. Но за нещастие аз не мога да виждам овцете през съндъците. Може би до някъде съм като възрастните. По рисовата градина играем. Той постъпва по някакъв по-нестандартен начин. Аз казвам на майката на другото дете, че просто той е с аутизъм и тя грабва детето си, защото може да е нещо заразно. Моя син в момента на етап, в който иска да контактува с деца, иска да има приятели, но не знае как. В махалата кани на момиченце вече няколко пъти. Продължение на 2 месеца. Прикупува с баба си бисквити, чай, чака го. Момиченцето не идва. Родителите после казват, че са имали някакви ангажименти, възпрепятствани са били. Аз съм сигурна, че
те се страхуват да доведат детето си у нас. И ако те знаеха, че детето ми има диабет, нямаше да се страхуват, щяха да го доведат, защото знаят какво е диабет. За първи път моите са учени покори най-високата степен на доброта. Тли положителни няня отлавни, тли отрицателни. Много добри хора. Добри хора. По-скоро добри хора и средно добри хора. По-скоро лоши и много лоши. Състоянието аутизъм нищо не говори на повечето хора в България и родителите са принудени да крият, за да спасат, мислейки си, че по някакъв начин спасяват себе си и детето си. И казват, днеска детето не му се говори, днеска е по-нервно, днеска е по-невъздържано, не го питайте нищо, оставете го. Но времето минава, децата израстват и проблема не може да се скрие. Останалите започват да се питат какво му е, нещо страшно ли, нещо заразно ли. Неизвестното плаши. Най-важно е да не се срамуваш от детето си, да осъзнаеш, че то е такова, каквото е. Добротата на хората, които познавам, се повишава. Добър ден, каза малкият принц. Добър ден, каза търговецът. Беше търговец на усъвършенствани хапчета, които утоляват жаждата. Гълташ по едно хапче седмично и вече не я усещаш. Колко вида терапии посещават? Значи класическите логопед, работа с логопед и психолог са задължителни, но там нататък алтернативни терапии, биофидбек ходи 2 пъти седмично, вече цяла година и нивото на концентрацията му се е повишило страшно много. Детето може просто с течение на времето да постигне параметрите на всички нас и да продължи да развива. Разбира се, с малко повече усилия, с повече работа с самото дете. Трябва му един период, в който това, което е пропуснало, да го натрупа. И това е известното забавяне. И след това трябва да бъде добре прието сред своите другарчета. Лятото ходеше на сензорна интеграция, на конна езда ходи от 2 години, на плуване ходиме от 6 години 2 пъти седмично. Каламана опава, тук за мъничко ще спят. Било то изящно или приложно изкуство, както е в случая с керамиката, или танц, или балет, или каквото и да е, то води след себе си едно приятно изживяване за това, че ти си успял да изразиш по друг различен начин, не с думи, защото не всеки може да го формулира и да го каже с думи, това, което си, това, което усещаш отвътре в себе си, своите радости или тревоги. Най-малкият и той е просто един от членовете, които всички се съобразяваме с него, защото той е специален за нас. Талисманче. Да, талисманчето на отбора, да. Браво, Иване, браво, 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 браво. Ритма ни дава възможност да влеземе в този техен свят на аутистичните деца и да се срещнем с тях на техна територия. Но не само това, той ни дава възможност да ги изтегляме този техен свят и да тръгнем за тях по пътя на положителните промени. Докато се стигне до самата езда, човекът трябва да се погрижи за коня, като се започне от почистване на коня, ресане, четкане, ако щете, миене на копита. Така че самият жест за грижа за другия е нещо изключително положително. Те са мотивирани да се грижат, мотивират се да полагат, да мислят за друг, да се притесняват за друг. Тоест развиват едни емоции, които иначе са им непознати. Всички тия терапевти им създават авторитети и по този начин моментите на блокаж и на неадекватност се намаляват значително и така го виждам детето как върви към нормата все по-бързо. Ето моята тайна. Много е проста. Истински се вижда само с сърцето. Същественото е невидимо за очите. Същественото е невидимо за очите. Повтори малкият принц, за да го запомни. Може би дошло време да си зададем въпроса защо делфините, конете успяват да влезат в тази специална връзка с тях и да пулсират на една и същата чистота, а ние всички определили се като нормални хора изпитваме затруднение. Никой не може да каже кое е по-доброто, това, което е масовият човек или тези хора, които са в някакво по-различно измерение, защото сред децата аутисти има изключително талантливи.
но не винаги достатъчно организирани. И ние вместо да страниме от тях, ние трябва да изучаваме все повече техните качества, защото може би това е нещо, което ние не можем да докоснем на този етап. 1, 2, 3, 4... Мисля се, като чета Малкия принц, че той е писан точно за такива деца. Малкият принц казва, възрастните никога не разбират важните съществени неща, тях трябва много да им се обяснява. Те никога не те питат за същественото, как звучи гласа на твоя приятел, смеят ли се очите му, те питат каква позиция вземат родителите му и колко печелят. Ами децата от аутистичния спектър се интересуват точно от съществените неща, само че социалният свят не приема различните, защото те излъчват различност. Възрастните обичат цифрите. Когато им разказвате за някой нов приятел, те никога не ви питат за същественото. Никога не ви казват какъв е гласа му, какви игри предпочита, събира ли пеперуди. Те ви питат на каква възраст е, колко брати има, колко тежи, колко печели баща му. Едва тогава смятат, че го познават. 2 плюс 3, 5. Възрастни, ето ви цифри. Иво е в 11 клас, учи в масово училище. Категоричен отличник. Говори перфектно 4 езика, математиката е стихията му. Мисля да преподавам гръцки език в училището, където сега уча. Мартия на 9 години. Справя се отлично с математиката. Чете и пише без трудности. Спортува плуване, бокс и конна езда. Има енциклопедични познания за галактиката и Вселената. Къде стоят мечтите? Кажи ми къде стоят мечтите. Къде са ми мечтите? Ти знаеш? В главата. Ах, мъничък принце, така постепенно разбрах твоя малък, тъжен живот. Дълго време единственото ти развлечение е било сладостта на слънчевите залези. И нека знаем, че те искат да бъдат едни от нас и са сред нас.